прелякалта от меди ченгесарски. А поривът залян с катран се лута по света мигрантски и не знае тук ли е или е там. А свободата се мисли за месия и не спира да преде кълба от дим. Чака се да дойде на тепсия ентусиазмът е вреден, непростим. Самочувствие с бухалки придобито, философия на пръстните пари, сделките на тъмно и закрито, и законите са в отпуска дори. И я караме така на хляб и на вода, само изяждане по долните нива. Но както и да е, било е и по-зле. Спасители явяват се в мрака, изплували от малкия екран, от танцузи в костюми знайна марка, налазили спасителния кран. Левенти момци с празни пръснати глави, продажни, арогантни, грамогласни, безочливи, нахални, натрапени. А пъзълът нарежда се полека на държавната трапеза пенкилен. Строен и стройно също като в аптека, милиционер, рутина, милиционер. Равнис! Защо бе хора, тъй се закупахте? Вашата чалга номер ви скрои, душите си в портфела закупчахте и сънувате големите пари.
Бай Ганьо сложи в джоба си Алеко. Паиси Славейков Стамболов. Българският лев прочу се надалеко. Стабилен, конвертируем образцов. Новините, триизмерната мишена, увещават ми на всеки кръгъл час, че сделката е вече уредена и всичко е оформено без нас. Търговците от храма призоваха смирение и пости за духа. Вагони не отиват на монаха, а вярата остана си сама. И падарят се разбраха, царството разделят си навред. Народецът си славно омотаха, накрая и на шута им ще дойде ред. Интернетът, медия фриволна, пъстрота на мнения цари. Омразата платена и доброволна мрънка се за робските си дни. Отстранените субекти, неудобни на статуквото бойци, властта я плаши силно интелектът, а написаната истина боли. Без тяхното живургане нечестно, народът може сам да си кове съдбата.
злото се разпадат. Партийната повеля не успя. На партията златото пропадна. Бездънна яма на семейни начала. И колкото да иска да се върне примитивно мракобесния режим, българинът вече е обръгнал и свободният живот е неудържим. А племето излезе упорито, световна конспирация не ни уви. Неуморни, бодри, храбри,